Музикалната машина на времето се въртяла и така, без да усетят, ги пренесла на един остров, мисля, че беше Джамайка, където срещнали едно създание. Здравей, казала Мина. Ти да не би да си котка? Да, аз съм котка. А защо говориш така? Ами защото ме мързи. Зи. А как се казваш като си котка? Имаш ли си име? Казвам се... И в този момент котката заспала. Знаете ли, че котките могат да спят съвсем спокойно и необезпокоявано цели 20 часа в денонощието. До момента обаче, в който някое куче не ги подгони. Така.